Ма аз исках да му чуя времето, защото с 54, което най-доброто време беше на Близнак 54. Много е относно тези двата са абсолютно коренно различни по темперамент, и по стил на скачане, и по начин на водене. Много различни. Не може да се каже, на принцип Тоски Зимак, той е първи. Ясно, което е добре. Това е гарата. После Айде газенце. Няма защото такова. Ама тук е чупна. Е само е така. Днеската ден е... Днеската ден. Днеската ден.